Ох, котьо! Ох, Чуваме ли се, пичове, всички? да. Чуваме се. Да. Имаме ли връзка с теб се? А това беше друго. Кой ще е Имам. попа? Обърках текста. Шегувам се. Така, Извади на първо книжката. място искам само да ви кажа... Да. Искам да Айде, ви Роби. кажа, че много ви обичам, Боби, Марти, и на всички гости тук, които са в момента. Много благодаря. Благодаря и на рокерите, че пичовете ни предоставиха тази възможност тук да се случи това цялото красиво събитие. Благодаря на абсолютно всички хора, които уважиха Марти и Боби. Искам да ви кажа нещо, пичове. Скъпи младоженци, уважаеми скъпи гости, за тези, които не ми познават, аз съм Хамлет. Аз съм Фред Хамлет и съм кумът на тази сватба. Знаете как стават нещата? Бой ме помоли да съм му кум. Аз го питах, защо аз, бе, брат? Какво съм ти направил? Той почна да ме убеждава, предложи ми пари. И аз му викам, брато, викам ми дума да не става. И той после ми даде още повече пари. И ето ма пичове тук сега пред вас. Не, сега шегата на страна. Искам да благодаря на Боби за това, че ме избра за кум. И да му благодаря за приятелството през всичките тези години, пичове. За мен това е голяма чест. И след като с кумската реч ще стане и удоволствие. Също така искаме да благодаря и на Марти, че позволи на банката да ме покани за кум. На Боби да ме покани за кум. Боби, помни, че ключът към щастливия враг е в 3 думи, приятелю. А именно, нали знаеш? Права си, скъпа! Айде, пичове, на здраве! Айде, на здраве да бъде. Давайте газ на музиката! Айде. Автото, прагули. Токари за сецена! Апоклистика! Мога да разглежда, виж, никаква робка, ма. Стой на сцената, служи си горнището, искам да се кача с Мартина да се снимаме. Айде! Майки, качи се. Какво стана къв този потник, бе? Къде си така да... Чакай да се проблича. После искам с Хамлет, с Майкъл и с Томки. Чакай да снимам. Томи, снимай. Остана с музиката. Ама се разиграх. Майкъл и Хамлет, наш ще за една снимка. Хамлет. Да направя снимката и тогава ще пусна музиката да може да... Добре. Добре да се качат и Томито и Мишо. Качиш ли при Нас, тази да. песен? Да се върнеш. Томи, чакай там да бъде. Чакам, аз правя да има пък. После се ги преглеждам. После с снимките искам Бад Джери да се качи и да изпее неговата песен. Опа. Ело те, пиленца, приводко. Айде! Баджели, ще пееш ли? Жило пева. Айде, Жило, няма шути. Пуснете музика, докато дойде Хамлет. Айде, пускам. Милко. И пеем ли, бе? Тая песента 20 пъти слушам. Това микрофон да го маниш. Айде, микрофона падне. Така. Айде, тази ще изчезна.
Какво стана с телемарта? Майко. Чакаме те, чакаме те. 6. Добре, добре. Томи, ти като стриптизър, какви си тия танци? Не, такова могат, кой играе? Майки. 6. Благодаря много за всичко. Дадоха ми още 1000 долара. 6. Значи 9, така ли? Митъчо Добре, дай ми много 5, другите 4 ги добре задръж. музиката. Добре. Дай ми ги кеша направо. Той... Те са ми Какво банка. вика? Добре, ела ми ги изтегли ми ги дай. Че после така ли, че отидат за бара, твоите си ги задръж за тебе. Аз ще се оправя с бара, няма проблем. Оста там бе, брат! Къде отиде Марти? Какво стана? Някакъв камион дойде. Нещо му Гледай, стана. какво бе. Тежко, тежко. Както Васко ви казва, какво прави това, бе, брат? Това някой от вас ще ли е? Добре. Мога леле. Айде после да направим едно конвойче по целия град да го... Не знам, да го не видим. знам. Мерси. И пише. 6. Объркваш за отлично. 6. Брат, то всичко замина. Пак събрал очите дори на Кой жените. бе? За краката ти безкрайни. Шест. Устните умайни. Устните Шест. умайни. Знаеш ли, кажи, какво бежу си ти? The police. За Сандраби. От всичките маси. Как ще скрипача. Отали цял студентски град. Ще. Браво. Маряне, Да? Охо! вика за билярд. Кой бе? Крум? О, на мен не ми си игра, кой ти На моля. мен не ми си играй. Не, моля да ти бъде. Викам, не знам как се играе, ама знам как, ама мързи. Кай на Криш. Казах му. Кричо, кой църкне един билет с капа с Крум, бе? Няма, той никой вече няма да пие. Те